Петко, така небезизвестния Петица Ко, ще ни говори за DNS Dist и за някакви супергерои, суперсили, свързани с DNS-и. Петко работи в Coolbox и ще се самопредстави след малко. Заповядай, Петко. Чуваме ли се? Здравейте! Ради... Очевидно ви насочи, че говорим с DNS. Аз бях сигурен, че няма да отгаднете по никакъв начин, че се стане въпрос точно с DNS-и. Преди започна ви говоря някакви неща. Искам да ми извините, ако евентуално не говоря достатъчно добре, тъй като се притеснявам адски много да говоря пред такава публика. Та, нека започна ви говоря разни странни неща за DNS-и. Нещо кликъра не работи. Значи, както Ради каза, казвам се Петко Ангелов. Занимавам се с технологии с отворен код около 15 години. Последните 10 години ги администрирам професионално. Работя към един от основните спонсори на събитието Coolbox. Освен с администриране, занимавам се с много други интересни неща. Програмиране, контрибютване към различни open source проекти, хакване на джаджи. Днес ще ви разкажа за DNS Dist, една технология, която ще подсили изключително вашата DNS инфраструктура, ще ви даде инструменти, с които да извършвате мониторинг, да филтрирате по различни правила, общо ни готини неща. През миналата година Coolbox стартирахме гигабитова услуга за крайните клиенти, с което им осигурихме достатъчна скорост. И в един момент започнахме да се чуем дали няма някакъв друг начин да подобрим изцяло потребителското им изживяване. И в един момент достигнахме до заключението, че ако е бавен DNS, то цялото потребителско изживяване е бавно, отварят се бавно Twitter, Facebook, хората са недоволни, обаждат се, всеки такива гадни неща. В един момент нашия технически директор ни изготви едно много интересно техническо задание, благодарение на което успяхме да стигнем до DNS Dist. Авторът на DNS Dist е небезизвестният Бърт Хюбърт, който е основен разработчик на PowerDNS. Той определя своя демо последния начин. DNS Dist is highly DNS, abuseware, DDoS load balancer. Неговата основна мисия в живота е да оценява най-бързите сървъри, да доставя трафик на оптимално бързо трафик за легитимните потребители, да филтрира или да забавя DDoS атаки и всякакъв друг злонамерен трафик. Персонално аз не съм открил по-добра сентенция от тези изречения. Версия 1.0 на DNS Dist е представена през 2016 година на UKConf. Към момента актуалната версия 1.1, като се работи изключително активно по версия 1.2, която ще добави нова функционалност и подобрения. За сравнение, версия 1.1 поддържа около 130 конфигурационни директиви, докато версия 1.2 те ще са над 150. Софтуера се разпространява под GPL2 лиценз, разбира се. Има пакети за всички основни дистрибуции. Debian, Ubuntu, Raspbian, Cent и за SUSE. Също така има и портове за BSD. На Ради може да се кефи. Както споменахме вече, по дизайн DNS Dist се старае да доставя трафик към най-бързия бекенд сервер. Бекенд сервер, терминологията на DNS Dist, са DNS сървъри, към които се проксират заявките. Те могат да бъдат рекурсори, авторитарни сървъри, няма никакво значение. Също така следи злонамерен трафик и го филтрира по правила, които задаваме ние. Има runtime конзола. Конзолата ни позволява да преконфигурираме цялото поведение на DNS Dist в реално време, без се налага рестарт, релоуд на демона, като по този начин не прекъсва по никакъв начин трафика към крайния потребител и съответно не разваляме потребителското му изживяване. Дистките са изключително важни за всеки един системен администратор и всяка една инфраструктура. DNS Dist е създаден по дизайн да осигурява максимално количество статистики и метрики, с които ние да боравим лесно. За DNS е адски трудно да ги мониторваме обикновено, тъй като те обслужват десетки хиляди заявки в секунда. И ако трябва да пишат детални логови статистики за
работа си, то те ще консумират повече процесор на мозъка за статистиките и за логовете, отколкото за самата си работа. DNS Disk не е Power DNS Disk, както може би ще си помислите, тъй като автора в крайна сметка е основен разработчик на Power DNS. Бекенд сървъра отзад може да бъде абсолютно всеки един DNS сървър, за който се сещате. То може да бъде Bind, DNS Mask, Tiny DNS или някакво ваше къстъм решение. Абсолютно няма никакво значение. При всяко положение DNS Disk ще работи за вашата структура. DNS Disk е написан на C++ за оптимална скорост. Тук в общи линии няма нищо, кое знае какво е интересно да се каже. Интересната част от DNS Disk е Lua. На Lua е написана конфигурацията на DNS Disk, както и Inspection Engine му за трафик. Някой от вас може би ще каже, че Lua е бавна. Аз персонално не мога да коментирам дали е бавна или бърза, но автора на проекта се кълне, че е достатъчно бърза, за да нямаме драми с трафика. Като същевременно Lua-та ни дава огромната гъвкавост да в конфигурацията дефинираме наша функционалност, ако няма налична, и да променяме поведението на демона. Така, секунда, мисля, че прескочих сайт. Така, DNS Disk, освен всичко друго, е и супер семпл. Може да стартираме един load balancer с следната едноредова конфигурация. Тя започва да работи автоматично, като проксира трафика към Google и към OpenDNS, като същевременно се опитва да балансира към сървъра с най-малко заявки в момента. Тъй като тази конфигурация в крайна сметка не е много полезна, ще ви покажа една малко по-базова конфигурация, при която се добавя вече адрес, на който да слуша нашия DNS Disk, добавяме мрежа в access листата. По подразбиране, access листите на DNS Disk разрешават мрежите единствено от RFC 1918. Това трябва да го имате на предвид, когато започнете да конфигурирате вашия демон. И добавяме 3 бекенд сървъра, като конфигурираме политики за баланс. Ако имаме трафик от около 15 000 заявки в секунда, този трафик не ще бъде разпределен първите 1000 заявки към първия бекенд сървър, вторите 10 000 заявки към втория бекенд сървър и остатъка към третия. И така, докато някой не се изпразни, ще започне да се изпраща отново към него заявки. Бекенд сървърите имат също много други конфигурации, които тук не са упоменати. Може да, ако да речем, вашата машина има повече от един мрежови адаптер, то може да бъде указан през кой мрежови адаптер да излиза трафика ви. Ако има повече от един IP адрес, то кой да бъде IP source за изходящия трафик, може да бъде указан пул, в който да участва бекенд сървър за пуловете. Малко по-късно ще ги разгледаме. Ако стартираме DNS с предишната конфигурация, то ще получим изход, който е подобен на този. В него изпълняваме командата show servers в конзолата на DNS Disk. Както се вижда от изхода, имаме два маркирани бекенд сървъра в state up и един, който е в state down. DNS Disk автоматично следи за състоянието и здравето на вашите бекенд сървъри, като ако някой от тях спре да работи коректно, то автоматично бива маркиран като down и не се използва, докато не се възстанови коректната му работа отново. По подразбиране, DNS Disk проверява за валиден A отговор за root servers, но това може абсолютно да бъде преконфигурирано напълно. Може да бъде конфигурирано, например, да пита някой от бекенд серверите за IPv6 отговор, за CNAME и така нататък. Може да се конфигурира за група пулове. Принципно може да форсираме някой от бекенд серверите автоматично да бъде в down state. Например, ако ще извършваме някаква интервенция по самия сервер. Така, DNS Disk поддържа няколко интересни екстри. Първата е, както споменах, има runtime конзола. Runtime конзолата, освен локалната машина, може да бъде достъпна и ремоут. Т.е. да го конфигурираме отдалечено, както повечето мрежови девайси, което е готино. За да се пазим все пак конфигурацията от лоши погледи, DNS Disk ни осигури криптиране на трафика с ключ. Също така поддържа вграден web сервер, който ни извежда разни моментни статове, queries per second, cache hit ratio, политики, правила, които са конфигурирани в него, както и състоянието на бекенд серверите.
Персонално не го намирам за много полезен, но е готино, поне гледа живи графики. Има вграден native поддръжка за Carbon сървъри и изпраща статистики към Carbon сървъри. Така. Конзолата, както вече споменахме, поддържа работа на TCP IP, поддържа инкрипция. Също така, освен в конзолата си и в конфигурационния си файл, ние може да конфигурираме и демона, с като подаваме параметри към DNS-C. Това е готино, например, ако бродкастваме една конзола към някакъв сървъра, например, или изпълняваме в паралел с разни скриптове, по-лесно е да хванем изхода от тях и да може да го имплементираме за някакви наши нужди. Самата конзола има доста прилично автоматично дописване. Достатъчно е да напишем add, del, show и с двойна табулация ще ни бъдат предложени огромен набор от команди, с които да конфигурираме нашия демон. Голям недостатък на autocomplete е, че няма поддръжка за Lua обектите, както и както няма и help за параметрите, които приемат функциите. И стигаме до персонално за мен най-голям недостатък на самия демон е, че няма поддръжка автоматично конфигурация, на която сме преработвали в runtime конзолата, да бъде записана директно към конфигурационния файл. Автор скълне, че е безумно трудно да сериализира моментната информация в паметта към конфигурационен файл, но сметка на това ни е дало възможността с командата Delta, както подсказва името й, да изведем всички команди, които са довели до промяна в състоянието на демона и после лесно да ги добавим към конфигурационния файл. Тук изключително важно е да внимаваме с командите, които ще добавим към файла, тъй като лесно може да инвалидираме конфигурацията, ако ги добавим в грешен ред. Една от основните функционалности, както споменахме вече, е load balance. Load balance може да се извършва по предварително дефинирани политики или може да не дефинираме такава. Винаги ще имаме подразбиране някаква определена. Първата политика е first available. Тя изпраща заявки към сървъра с най-малко заявки в секунда. И който не е достигнал своя QPS лимит. WRandom. Тази политика изпраща на относително случайен принцип заявки към бекенд сървърите, като се съобразява с теглото weight, която сме конфигурирали на бекенда. WHashed, това е една много интересна политика, тя е доста подобна на WRandom, но тя изпраща заявки с идентичен хеш към идентични сървъри. Така се опитва да поддържа по-голямо количество кеш към бекенд сървърите. И стигаме до дефолтната политика Last Out Standing. Тази политика изпраща заявките към най-бързите бекенд сървъри и тези с ордър. Тоест изисква се да имаме конфигуриран ордър към самите бекенд сървъри. Ако в крайна сметка нито една от тези политики не ви върши работа, както споменаха конфигурацията на Lua, може да си разпишем наша политика за load balance. Ето пример за разписана round robin, само че имплементирана на Lua вместо на C++, която е дефолтната. Както споменахме, DNS disk поддържа пулове. Пуловете, това е логическо групиране на бекенд сървърите за определена цел, на което е по-лесно да налагаме някаква обща политика. Кога могат да ни бъдат полезни пуловете? Например, ако отнасяме в момента някакъв много масивен DDoS, имаме два сценария, които може да проиграем. Първият е режим домейна, който се DDoSва и той спира съществува за всички наши потребители. Персонално за мен това е грозен похват, тъй като ако домейна е важен, то съответно потенциално ще имаме обаждани от ядосани клиенти, още работа за техникал support-а. Доста неприятен вариант. Ние имаме друг вариант, да отделим DDoS трафика към Abuse Pool, който сме наложили различни политики, например забавяне на отговорите или сме ограничили queries per second, така няма да нарушим на 100% потребителското изживяване и същевременно ще пазим нашите сървъри.
Пуловете могат да бъдат конфигурирани как всичко останало в реално време. Може да добавяме пул, може да трием пул, може да конфигурираме някой бекенд да участва в пул, може да налагаме общи, както казах, общи политики върху пуловете. Значи до сега споменахме, че имаме различни правила. DNS диската, правилата са една от най-гъвкавите му функционалности, която постоянно се подобрява. Във всяка версия се добавят нови критерии, по които може да добавяме правила. Тъй самите критерии се казват селектори в терминологията на DNS дист. Към момента имаме налични от около 18 различни селектора, по които може да създаваме правила. Source address, destination domain, до някои по-интересни, като бинарна дължина на питания домейн. Също така правилата поддържат и логически оператори AND, OR и NOT. За първите два логически оператора са необходими две правила, за да може да бъде извършена логическата операция, което е логично. NOT работи само с едно единствено правило, като се приема негативния му резултат. Правилата от своя страна в крайна сметка трябва да водят до някакви действия. Действията също са никак не малко в DNS диск, които са вградени. Действията са някои стандартни. Насочване към пул, ограничаване на queries per second, забавене, до някои доста по-интересни генериране SNMP трапове. Самото добавяне на правила се осъществява благодарение на около 10 вградени функции, към които може да ги добавяме. Добавянето на правила също е изключително динамично. Може да зачистваме всичките правила в реално време, може да заместваме разни правила, може да променяме реда им, в който се изпълняват и процесват поради някакви причини, които сме преценили, че в началото не сме дизайнали добре нашите правила. Така. До сега обяснихме една доста прилична част от правилата. Няма как да мога продължа да обхвана всичко за самите правила, тъй като ще трябва да направим да вземем лекцията на Мариана, той няма да стане много доволен. Та ще обхвана само още няколко много важни части от правилата. Има блок филтър. Блок филтъра ни позволява да дефинираме изцяло наша къстъм функционалност, по която да филтрираме или да извършваме някаква друга интервенция върху трафика. Блок филтъра по какво се различава от правилата? Блок филтъра е хук, който се извиква на всяко процесване на пакет. И имаме T-Action. T-Action-а ни позволява да генерираме копия на трафика и да го изпращаме към външен сървър. За всеки T-Action ние имаме пълни статистики, които могат да бъдат извикани и да бъдат проверявани в реално време. Low Action in Rules. Това е много интересно. Както може да прекарваме целият трафик през блок филтри, така може да окажем някой трафик да почне да прескача филтри, да не се процесва и така нататък. Това би било полезно, ако сървърът ни обработва огромно количество трафик, ако е натоварен от определени обработки и някои много тлъсти правила, които сме успели да създадем, например. Low Action in Rules са Low, Delay, Drop, Spoof. Самите имена говорят достатъчно сами за себе си. Regular Expression-ите са изключително, поне персонално за мен, са изключително полезни. И тук автора на проекта ще се постарал много с оптимизацията на кода. Използва се RE2 Engine за процесване на Regular Expression руловете за оптимална производителност. Къде могат да ни бъдат полезни Regular Expression рулове? Например, ако филтрираме DDoS трафик. Много чест похват при DDoS-рите е да генерират DDoS трафик към домейн, като генерират рандъм субдомейни. Така по този начин успяват доста ефективно да избегнат DNS кеша и същевременно постоянно да тормозят DNS сървърите. Така, в крайна сметка, освен че може да генерираме правила, може да манипулираме трафика, в крайна сметка трябва да го инспектваме този трафик. Първият и най-основен инструмент, с който ще правим това нещо, е GrabQ. Както подсказва името му, буквално грепим в трафика. Може да грепим по домейн, по хост, по мрежа. Опциите са достатъчно много, за да може да се ориентираме бързо и лесно какво се случва с нашата DNS инфраструктура. И имаме множество от инструменти, които ни извеждат агрегирани статистики за кои са клиентите, които са генерирали най-много заявки, кои са най-питаните домейни, кои клиенти са генерирали най-много трафик. Това е различно вече от кои са генерирали най-много заявки към нашите DNS сървъри,
кои са най-пропадалите, кои заявки, към кои домени са най-пропадалите заявки и кои са били най-бавните отговори на DNS сървърите. Тук интересното е, че абсолютно всеки инструмент, който извежда някаква графична информация, може да поддържа аргументи, с която да агрегира информацията, да филтрира част от нея, за да може да придобиваме по-ясна картинка. Също така имаме хистограма за латенцията. Персонално не намирам за много полезна, но пък някой може да изкефи. Ето пример за 10-те най-питани домейна, като в случая сме ги агрегирали по домейна от второ ниво. Какво ще рече това нещо? Всички заявки за subdomain apple.com, например, са отиват в общата статистика за apple.com. В случая заявките са доста малко, тъй като това е DNS сервер, който е в тестова среда и няма много потребители за сигнал. Първият домейн ли? pbgc.gov. Колкото да е странно, Google е на второ място, но аз очаквах Facebook да е първи, ако трябва да съм честен. Да, YouPorn не е филтриран в DNS сървърите. Без порното интернет се обезмисля. Крайна сметка си говорим за някаква бърза технология, но какво би била технологията без кеша? Няма се да обясняваме колко е полезен кеша във всеки един DNS сървър. Не само за DNS сървър, извинявам се, за всяка технология. В случая кеша на DNSDIST е доста простичък, но изключително ефективен. Той, за да работи, има едно единствено изискване да дефинираме колко реда записи се пазят в кеша. Също така има една много интересна особеност в работа на DNS Disk кеша. Тя е, се казва, Persistent Mode. Persistent Mode какво прави? Ако да речем, приемем следната доста неприятна ситуация, отпаднат всичките бекенд сървъри, то няма да успеем да резолваме. Тук идва ролята на Persistent Mode. Нашия DNS Disk сървър започва да резолва като авторитарен сървър с наличните записи в кеша. Персонално аз това го намирам за супер полезно. Но пък е странно, защо ще отпадна всички бекенд сървъри. Трябва много да внимаваме с размера на кеша, който дефинираме съответно. Ако приемем, че един среден отговор на DNS заявка от порядъка на 512 байта, то кеш с размер 10 милиона реда е доста безопасна цифра за машина с 8 гигабайта RAM и 64-битова операционна система. Принципно, както казах, DNS е достатъчно бърз, но има още какво се пипне по конфигурацията му, за да стане още по-бърз. Може да дигнем броя на тредовете, с които работи. Това е полезно, ако машината не е с нова ядра, както е логично да са повечето модерни сървъри. Ако имаме някои много тлъсти конфигурации, то броя на тредовете много ще улеснят работата. Тук съм изварил статистика за работа на кеша на моите сървър, както се вижда. Имаме около 5 пъти повече отговори от кеша, отколкото от заявки към DNS-а. Това е спестило 5 пъти повече трафик към тях и съм получили 5 пъти повече бързи отговори. При синтетични тестове с NameBench съм постигал около 98% ефективност или 99% и съм успял да бия скоростта на Google DNS-ите, като Google са ми били бекенд сървъри. Така, мониторинга му е доста гъвкав също. Както споменах, вече има вграден веб сървър, който ни вади статистики. Има вградена поддръжка за Carbon сървъри, тези, които говорят Carbon протокола. Също така има SNMP. SNMP-то само, че не е пуснато по подразбиране и се налага си го избилдим с него, ако не е необходимо, разбира се. И ако не се лъжа, поддръжката на SNMP в версия 1.2. В 1.1 съм почти сигурен, че няма. И стигаме до една много важна част – резервираност на нашите сървъри. За съжаление, в DNSDIST няма такова решение, което да отговаря за резервираност и ние трябва на мрежово ниво да постигнем такава резервираност. Например, това може да стане лесно през VRP, CARP, Anycast или въобще всяко решение, което е удобно за вашата мрежа и инфраструктура, тъй като различните производители поддържат различни решения и може да не говорят някои от въпросите протоколи.
Заключение, неразумно да споменем къде би бил полезен DNS дист. Очевидно при интернет провайдерите, защото очевидно според мен и при DNS провайдерите. Може би не чак толкова очевидно, при хостинг провайдерите също защитават своите DNS сървъри. Или просто е така за някой ваш малък сървър, който обработва някакво количество DNS трафик, просто е така за статистика, да знаете какво се случва с вашия сървър. Въпроси и отговори? Ало. Аз искам първо да те попитам, сравнявам ли си перформанса на Knot DNS и NSD с това прокси? Не. И колко е максимума queries per second, които си успял да постигнеш през това прокси? За съжаление, много трудно ти отговоря, Мариане, тъй като първо DNS диста в момента го използвам за доста, за доста малко потребители. Основно съм го тествал с синтетични тестери като Namebench, например. А там не са много релевантни статистиките, тъй като трафика не е разнороден. Но Namebench, ако не се лъжа по подразбиране, мисля, че генерираш нещо от порядка на около 250 QPS-а. Или бъркам, ако бъркам, някой може да му поправи. Значи последните тестове, които съм чел на Knot и NSD са милиони, т.е. 4-5 милиона queries per second. Едно прокси, което ще ми ограничи перформанса на DNS-а, смяташ ли, че е добре да го сложиш отпреде? Аз не съм казал, че го ограничава, защото как го изтритира? Други въпроси? Задавайте, сега е момент. Може да ги задавате и после след лекцията. След малко ще видите и мои контакти, за да може да свържим. Еми добре, сега ще има 10 минута почивка. Благодарим много на Петко за чудесната лекция.